Здравейте, намирам се в къща в затворен комплекс Residential Park. Отходната врата, влизаме в входно фойе, антре за къщата. Зад вратата имаме вграден гардероб, непосредствено след него имаме тоалетна за гости. От тук влизаме в дневния тракт, от който имаме директен достъп към собствена градина, която е към къщата. Имаме място за барбекю. Тук имаме поглед към останалата част на затворния, може би около 50 квадратни метри с ползваема площ градина. Дневният тракт състои зона с мека мебел, голяма трапезарна маса, камина, която функционира, и напълно оборудван кухненски бокс, който разбрах от собственика, че е с 4 квадратни метра по-голям от останалите къщи от подобен тип. Ето тук имаме поглед. Къща е напълно оборудвана и се предлага с цялото обзаваждане, като единствено някои неща могат да бъдат взети, но всичко е въпрос на договаряне. Стълбите надолу към складово помещение техническо, стълбите нагоре се качваме към първите спални. Веднага в дясно, така наречения мастър бедрум. Поглед от прозорците на мастър бедрума, отново гледаме към комплекса. На това ниво имаме голяма тераса. До мастър бедрума имаме още една спалня, която към момента е направена като кабинет, място за гости, и отново имаме достъп до терасата, до която стига от мастър бедрума. На това ниво имаме баня. Тук се вижда къде е обособено мокрото помещение. Голяма душ кабина, парна кабина и джакузи. Отново имаме прозорец с ето тази клетка. Качваме се на третото ниво, където има обособена самостоятелна спалня със собствена баня и тоалетна. Банята към нея. Отново имаме гледка. Над 80% къщата е с южно изложение и гледка към Витоша планина. Сега ще ви покажа и тераста, която имаме на последното трето ниво. Слизаме към приземния етаж, където са паркоместата, техническото и складовите помещения. Довеждат към приземния етаж, където имаме техническото помещение. Имаме отопление на газ. Така, може би около 8-9 квадратни метра. Тук под стълбите имаме друго складово помещение. От тук влизаме в общия подземен гараж за комплекса. Това е едно паркомясто с възможността и регулираната възможност да се паркира още една кола пред него, както в съседство са направили. Имаме и още едно помещение, което е склад тип музей.